Граждански иск за обезщетение в размер на 150 000 лева е внесъл Николай Николов от Косталево. Това е 55-годишният мъж, който в началото на април миналата година стана жертва на жестока гавра, извършена от двама младежи от селото. След като е опоен и зверски пребит, той е бил изнасилен с кол, вследствие на което получи тежки травми и по чудо беше спасен. И до сега Николов е с увреждания на дебелото черво и пикочния мехур. В края на миналата година извършителите на гаврата, 17-годишният Теодор Иванов и 20-годишният Христо Христов се признаха за виновни и след споразумение с прокуратурата получиха условни присъди от 12 месеца лишаване от свобода. Сега искат на Николов едвамата да му изплатят солидарно обезщетение за причиненото. Окръжният съд във Враца даде ход на делото на свое заседание. В съдебна зала са разпитани общо петима свидетели, двама от които са на ищеца Николов. Единият от тях е кметът на Косталево Любомир Кръстев, който пръв е открил пострадалия мъж след инцидента. Показания е дал още един жител на населеното място. Не, от селото човек тук. Просто съдята искаше да пита как е сега. Самият ищец не се е явил в съдебната зала. Според кмета на селото би било справедливо да бъдат присъдени поне част от исканите средства, тъй като здравословното състояние на пострадалия се влошава, а той самия не разполага с пари, за да заплати лечението си. Той няма откъде няма да се издържа още за цял живот и не мога да трябва операции да се правят да се възстанови. Това две херни има да се правят още. А той няма и осигуровки, но дори да има тия платна и други работи се купуват. А той има за памперси да се взима, а не за това. По делото не е насрочено ново заседание. Съдийският състав трябва да излезе с решение.